Какъв наплив от клиенти? Какъв наплив от клиенти? Да. Какво търсите тук? Защо се блъскате? Нека да видим. Не се бийте, не се бийте. Какво търсите вие, господине? На тази невероятна експозиция, с тези невероятни неща. Човекът, който ни говори, показва с пръст. Ето. Значи, малко по-сериозно започваме с един почти бижутер. Той ти е колега, Любо, ти си бижутер. Да, Само, да. че ти започна да бижутираш ножови. Нещата са само техническото изпълнение. Иначе е Божие провидение това. Това е... Ами редки са ми пръсти, И трябва ни- да върви. Ето сифтето, сутринта в 6 часа дойде да вземе кебабчета, бири, жабчето квака, жабчето квака. Невероятна експозиция, да се върнем обратно, невероятна експозиция от бижута. Можете да бъдете забелязани, можете да бъдете оценен като арт, като човек, който харесва, има вкус и който харесва семплото, човек, който харесва стойностното. Човека, който ще удовлетвори всичките ви желания. Ето човека, който ще удовлетвори всичките ви желания. По принципа той е изключително разговорлив. Здравейте, представете се. Здравейте. Той се казва Здравейте. Кажи как се казва. Венци Ноев съм от Плевен и правя бижута с една техника, която се казва макраме. И също продавам и минерали, кристали, защото ги използвам в моите бижута. И също ги колекционирам ги и също ги харесвам да изкарвам и пари от тях. Добре. Значи много благодарим, че дойдохте в къща музей Бай Ганьо в село Енина Толкова разговорник. и че сте толкова остат. Изключително съм това. И че сте толкова остати. Успяхте така да привлечете публиката с вашия темперамент. И търговски нюх. И този търговски нюх, така, нали? Ние вместо него ще го похвалим. Наистина тук има уникални неща. Има камъни, всеки символизира нещо, всеки носи някакъв късмет на притежателя му, всеки стои като амулет за определени неща, които... този ли беше за полова мощ, Любо? Не е това. А ти ги знаеш. Ти си ги проучил. Фусил. Фусил. Можем да кажем само, че ви очакваме в къща музей Бай Ганьо, където наистина тук се е събрал елита на Занаячиите. занаятчиите в България, на художниците, на бижутерите, И на всички отградяни. на арт строителите ли? На артистичните строители. Между другото, тази обстановка, която виждате с тези прозорци, с цялата къща, с всичко е изработка, ето на... Само, че не се продава. Така че заповядайте в къща музей Бай Ганьо и се запознайте с този човек. Ще ви бъде лесно, няма да се пазарите много, той ще мълчи и ще гледа. Каквато цена му кажете, такава ще бъде. Да. Или тогава ще говориш. Заповядайте в къща музей Бай Ганьо в рамките на празникът на розата. Чао!